Слава да бъде на името Ти, всемогъщи Боже! Благодариме Ти, че ни събра в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син, нашия Господ и Спасител Иисус Христос. Амин. Тази вечер ще си спомним за Твоето страдание, за Твоята мъка, за Твоето унижение, за Твоята смърт, Господи Иисусе Христе, благодарение на която смърт ние живееме и благодарение на Твоята смърт ние се съединяваме с Божието естество и придобиваме вечен живот. Слава да бъде на името Ти! Благодариме Ти, че ни даваш тая възможност. Благодариме Ти, Господи, помогни ни да се държим здраво за чистото и пълно Христово Евангелие. Ние изповядваме Твоите думи, които Ти казваш, който яде моето тяло, има вечен живот и аз ще го възкреся в последния ден. Ние ядеме Твоето тяло. Това е хляб, който Ти го превръщаш в Твое тяло. Който пие моята кръв, има вечен живот и аз ще го възкреся в последния ден. Ние пиеме това вино, но то се преосъществява в Твоя кръв и ние вярваме и изповядваме, че пиеме Твоята кръв и така Твоя дух влиза в нас и живее в нашите сърца. Господи, аз изповядвам пред това събрание, че чух Твоя глас в моето сърце да ми говори, ако мене гониха и вашите гонят, ако мене опруха и вашите ви оплюват, ако мене убиха и вашите ви убиват и това стана, поради това, че не познаха нито мене, нито отца ми, но стана и да разделя козите от овците. Господи, аз вярвам, че всички тия, които са дошли тук, мои брата и сестри, вярват, че пият Твоята кръв и едат Твоето тяло и те са от Твоите овчици и Ти ще ни възкресиш в съдния ден. Молиме Те да ни просиш всичко, каквото съгрешихме с думи, мисли и дела, откакто се помним до тоя миг. Прости ни греховете, измий ни Твоята кръв, измий сърцата ни, измий душите ни, духовете ни и волята ни, паметта ни, мислите ни, Господи, за да бъдем чисти. Чрез Словото Ти, което Ти ни говори, ето Ти каза на апостол Петър, всички сте чисти чрез Словото, което ви говорих, но един между вас не е чист. И ако има такъв между нас, който не е чист, смили се и над него и му подари покаяние. И цели го, Господи, и помилвай го, понеже Твоята воля е нито един човек, нито една човешка душа да не погине, но всички да дойдат на покаяние. Молиме Те, Господи на силите, бъди с нас, ръководи ни, пази ни пред това събрание, Душе Святи, Ти ръководи това събрание. И сега Те молиме, Господи, ние не знаеме кой час да определиме. До сега сме се събирали в 14 часа на обяд, но Те молиме Ти да ни дадеш отговор, а ние да бъдем послушни на Твоя дух, на Твоята воля, кога за Теб е най-подходящото място, време, и то не само за мен и за нас, а за болните и за страдащите. Защото, Господи, това събрание е наречено молитвено събрание за нуждите на Божия народ. И ние Те молиме, откри ни в кой час е най-добре да се събираме и да се молиме за нуждите на Твоя народ. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, Ти ще ни откриеш часа. Благодариме Ти. Амин. Когато се молиш да ни прости Господ греховете, дори е вълна благодат. Може ли да поставя? Да, кажете. Значи аз преди 3 години имах заболяване, карцином. А?
което трябваше да се отстрани с операцията. Благодаря на Бог, че се намеси операцията мина успешно. Моя съпруг донесе тук една моя грешка, която влеках веднага на третия ден и когато ми даде си да ги издържат и просто сила имаше това, което вие сте се можели. Благодаря на Бога за всичко, което стана. Даже ми се чуде към болницата за това нещо, което стане на тях, че след това всичко нямаше. И за терапиите благодаря, за химиотерапията, за лъчетерапията, да минах, макар и трудна беше последната лъчетерапия. Благодаря на Бога, че ми даде сили да издържа и благодаря на Господ, че се погрижи всичко да се подреди по прекрасен начин. Слава да бъде. Сега изследването са добри, така ли? Всичко е нормално. Добре. Така, друг има ли да прослави Бог? Тук има едно свидетел. Брати и сестри, измина още едно изпитание в живота ми. Не един и два пъти съм била на операционната маса, но сега беше най-малко по времетране. Наложи се да се премахне едно малко туморче от пръста на ръката ми, което растеше. Започна да ми пречи и много ме боли. Подготвена и обработена и бях вече унесена през цялото 40-минутно време. В главата ми дойде молитвичката Отче наш. Казах думичките няколко пъти, преповтори ги и когато казах края, в същото време доктора каза, че операцията е приключила. Всичко мина добре. Благодаря ти, Господи Исусе Христе, за всичко, което си направил за мен в живота ми, че ми помогна и че все още се грижи за мен. Слава на името ти, благодаря и на вас, брата и сестри, че се молихте за мен, ваша сестра Лиляна. Трябва да благодарим и на докторите за операцията. За всичко трябва да благодарим, но най-вече на Бога. Когато Господ каже да, казвал съм и този случай, директора на болницата в Балчик беше болен от рак. Аз отидах при него и му казвам, вие докторите искате всичко да ви е ясно как става и изцелението. Аз не мога нищо да ви кажа, нищо не разбирам от медицина. И човека каза, говори, говори. Аз също не вярвам на медицината. Викаме, как ти си директор на болница, не вярваш? Ще ти кажа защо. Каква специалност е, ами хирург. И ми казва, оперирах двама души. За единия бях абсолютно сигурен, че той ще бъде жив. И той оживя. Нали, донесе ми подарък, един букет цветя, една бутилка уиски, поздрави ме. И като се прибира от дома, пада на прага на вратата си и умира. За друг бех абсолютно сигурен, че няма да оживее. Направих всичко възможно и за него. Нали? Той беше с перитонит. Пукан апандицит, загноясало вътре. Извадих му, вика, цялата карантия с извинение и казах там на колегите, миите сега в една тава, като на прасето, червата измих и нареди ги и си казах, от това човек няма да стане, ама ние да си свършим работа. Той е жив и до днес ви. Но аз научих за този човек и двамата професори от Държавния университет и викам как се казваха тия професори, той ми каза и аз познавам професор Бояджиев, отидах при него, разказах му историята и жена му ми казва, има едно допълнително нещо, което доктора е забравил. Докато трябваше операцията, аз бех пред неговия кабинет на колене и се молех, тя е православна християнка, и се молех на колене, Господи, моля ти се, подари съпруга ми да си отгледаме дечицата. Амин. И Господ ми го подари и той и сега е жив и здрав. Амин. Момента е жив и здрав. Бог да го благослови. Той си е християнин, православен християнин, ходи си на църква от село Беброво, ако има такива и знаят къде е Беброво.
Еленско, там скоро имаше некво предаване, че пак той е помогнал много за възстановяването и ремонтирането на църквата в Бебро. Същия той е човек, професор, нали, от университета, знае, че докторът се е погрижил за него, но Господ го е изцерил. Нали ме разбрахте, какво искам да ви кажа? Благодариме на лекарите за грижите, но благодариме на Бога. Защото аз съм ви показвал и тия пръсти, двата исках да ми ги отрежат, когато бях казармата. И тогава се намери един доктор Иванов в военната болница и когато бях легнал на операционната маса и ми беха били тук инжекциите да ми режат пръстите, той разбута лекарите и каза, вие имате ли акъл, бе? Това младо момче да му отрежете два пръста на десна ръка, ами това е 70% нетрудоспособно. И аз се махайте от тук. И ги разпъди ги, доктор Иванов. И какво да кажа за такъв доктор? Погледна ме и каза, абе, кой ги е резал тия пръсти? Ма викаме, той е професора, вика. Това нека професор там, в военната болница. Ами вика, неправилно ги е срезал. Срезал ми е тук нервите. И зимно време ще ми се напукват пръстите. Но слава Богу, не се напукват. Де, може само ако ми извързат. Ето го, лекар ми спаси пръстите. А они бяха готови да решат. Вие разбирате ли, че има лекар и лекар? И около тия двама хирурги, студентите, па да видят как се режат пръсти. Нали? И он е военния майор Иванов се казваше, благодаря, че Господ, пак казвам, Бог го подбуди да стане, да дойде и да ги разбута и да каже и да ми спаси пръст. Благодариме и на тях, но преди всичко на Него. Преди всичко на Бога. Добре, брат Христо каза... 720. Oh, Jesus, Jesus.
Ka nebetu, ka nebesna ta strana.
се спяваме и пееме, но сме позакъсняли и днес имаме две задачи. И така стигнахме до 17 глава от Евангелието според Матея. След 6 дни Исус взе със себе си Петра, Иоанна, Якова и Иоанна, брат му, и възведе ги насаме на висока планина и се преобрази пред тях. И лицето му светна като слънце и дрехите му станаха бели като светлина. И ето явиха им се Мойсей и Илия, разговарящи с него. Тогава Петър отговори Исусу и рече: Господи, добре е да бъдем тука, ако искаш да направим тук три ценника, за тебе един, за Мойсей един и един за Илия. Докъде още той говореше, ето светъл облак ги засени и чу се из облака глас, който казваше: Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Него слушайте. И като чуха това, учениците паднаха ничком и твърде много се оплашиха. Но Исус, като се приближи, допря се до тях и рече: Станете, не бойте се. И те, като подигнаха очи, не видяха никого, освен едного Исуса. И когато слизаха от планината, Исус им заповяда и каза: Никому не обаждайте за това видение, докато Син човечески не възкръсне от мъртвите. Учениците му попитаха и духа: Защо пък книжниците казват, че първо Илия трябва да дойде? Исус им отговори и рече: Илия първо ще дойде и ще уреди всичко, но казвам ви, че Илия вече дойде. И го не познаха и сториха му каквото си искаха, тъй Син човечески ще пострада от тях. Тогава учениците разбраха, че той им говореше за Йоанна Кръстителя. Когато дойдоха при народа, приближи се до него един човек, който падна на колене пред него, рече: Господи, помилуй сина ми, по-новолуние го хваща бяс и зле страда, защото често пада в огън и често във вода. Води го при учените ти, ала те не можаха да го изцелят. А Исус отговори и рече: О, роден, неверен и развратен, до кога ще бъда с вас, до кога ще ви търпя, доведете ми го тука. И запрети Исус на беса и той излезе из момчето и то от оня час оздравя. Тогава учениците пристъпиха към Исуса на саме и му рекли: Защо не можахме ние да го изгоним? А Исус им рече: Поради вашето неверие. Защото истина ми казвам, ако имате вяра колкото синапово зърно, ще речете на тая планина: Премести се от тук там, и тя ще се премести, и нищо няма да бъде за вас невъзможно. Той пък род не излиза, освен с молитва и пост. А когато се намираха в Галилея, Исус им рече: Син човечески ще бъде предаден в човешки ръце, и ще го убият, и на третия ден ще възкръсне. И те се нажалиха твърде много. А когато дойдоха в Капернаум, приближиха се до Петра ония, които събираха дидрахмите, и рекоха: Вашият учител не плаща ли дидрахма? Той отговори: Да. Вашият учител не плаща ли дидрахма? Той отговори: Да. А когато влезе в къща, Исус го изпревари и рече: Как ти се струва, Симоне, земните царе, от кого взимат мито или данък? От своите ли синове или от чуждите? Петър му каза: От чуждите. Исус му рече: Тъй синовете са свободни, но за да ги не съблазним, или иди на морето, хвърли въдица и първата риба, която се улови, вземи, и като разтвориш устата, ще намериш статир. Вземи го и дай им за мене и за себе си. Амин. На една висока планина. Евангелистите не казват коя е тая планина, но апостол Петър казва, че това е планината Тавор, където Исус се преобразил. Това е една висока планина в Израел и той трябваше да им покаже нещо от това, което им говореше, че първо трябва да търсят първо небесното царство и неговата правда и всичко останало ще им се прибави. Но те продължаваха да очакват Исус да стане цар на Израел, един велик завоевател, който да порази съседните народи
или да стане като днешните президенти. Те това очакваха. И затова обърнете внимание кого избра апостол Петър. Това Исус, апостол Петър. Защо го избра? Господи, и затвора да отидеш, и на смърт съм готов да отида за тебе. Той беше готов да отиде, нали? А знаете какво стана с него. Другия, които се изперчиха, така да се каже, беха двамата брата Яков и Иоанн. Искаме да седнеме един от ляво, други от дясно. Можете да пиете чашата, която можеме? Можете да се кръстите с кръщението, което можеме? Мога да се кръстите. Е, що можете, ще пиете чашата и ще се кръстите. Но да се даде да седне някой от ляво и от дясно на мен, това е за уния, за които е приготвено. За уния, за които е приготвен. Какво става? В небето вярваме, нали, че до идването на небесното царство, когато Исус ще бъде в средата в царството, има три трона, които аз съм ги видял. Това е Отеца на средния трон, нали, от дясната страна Исус, от лявата е Святия Дух. И сега тия мили апостоли искат Бог Отец така да отиде настрани и да седне някой от тях там. И точно тя ги избра, за да видят малко нещо от небесните неща. Нали, ние пеме тук една песен, че небето е от кристали и небето е пълно с злато и кристали и така нататък. Това, което Господ показа на апостолите, това е на небето. Никакви кристали, никакви злато няма. Нема злато, не се заблуждава. Това ще има в 1000 годишното царство. Но небето е духовно, то не се занимава с злато. Злато и Бог казва, злато то е мое. Земята е моя, какво ще ми дадеш Израил? На Бог трябва ли му злато и трябва ли му... И сега са събрали, нали, там като бехме в Израил, е с твърдоводката, едно здание показа грамадно. Това здание се пази много секретно. Вътре са изработени златни орнаменти за бъдещия храм, който, нали, трябва да се направи храма, е готов да се сглови, когато му дойде време. И е пълно с диаманти, с скъпоценни камъни, това, което човеците очакват, нали, че в този храм ще дойде и ще седне Исус. И какво стана? Исус се преобрази и дрехите му станаха блескави. Когато почина майката на брат Павел и на Теодора, аз видях такава дреха, че тя има точно такава блескава, нали, брилянтна бяла дреха. И до него застанаха Илия, представител на пророците, и Мойсей, представител на закона. И понеже имаше съмнения и в апостолите, и народа считаха, че той е само един от възкръснал, един от пророците, или е пък Илия или Еремия и така нататък, Исус трябваше да им покаже кой е. Да видят, че в него са съединени и закона, и пророците. Той не ги унищожава. Не съм дошъл да наруша закона, а да го изпълня. А да го изпълня. И какво ставаше с пророците? Защо те казваха, че е един от пророците? Защото израелтяните много почитат и уважават пророците. Обаче Исус казва, толкова много ги обичат, че обикновено ги избиват. Защото те не пророкуват това, което на тях им харесва, а пророкуват неща, които Господ ще ги накаже за това, че се отклоняват от пътя на вяра. И така Исус се преобрази. И сега они, които не вярват, нали, мюсулманите, да ме чуят, защото те казват, никъде в писанието не е казано, че Исус е Син Божий. Казано е на две места, даже на три. На три места, когато помните ли един път, се чу глас и те казаха, гръмна се. А Исус каза,
Той глас не е за мене, а за вас. И какво стана на кръщението на Господ Исус Христос? Ангел, телесен образ на гълъб, слезна, Святия Дух, телесен образ на гълъб, слеза и Исус и Йоан кръстител чуха тия думи. Той е моя възлюбен син, в когато е неговото благоволение. Затова нека чуят всички мюсюлмани, казано е, писано е, Той е моя възлюбен син, в когото е моето благоволение, не го слушайте, записано е, има го записано. И какво стана с учениците? Те се оплашиха, учудиха се какво става и объркани апостол Петър веднага реши да се направят три седмици, един за Исус, един за Моисей, един за Илия. Те продължаваха, Исус им показваше духовните неща, те продължаваха да мислят за земните неща. Те си мислеха, че сега е дошъл Моисей, дошъл е Илия, Исус ще стане цар, от едната страна ще бъде Моисей, от другата ще бъде Илия и добре е да се направят три седмици, па после ще видим там, нали, като отидат в Йерусалим, ще вземат властта. И така продължаваха да си, не можеха да приемат духовните неща. И много християни не могат да приемат духовните неща, блъскат се в земните работи. В земните работи и се въртат около тях. След като беха заселени от този област и те беха оплашени, Исус дойде, допре се до тях и им каза, станете, не бойте се. Исус им заповяда на никого да не казват. И им каза, че човешкият син, че той Исус ще бъде предаден, ще бъде убит и ще възкръсне. Но те не можеха все още да разберат и затова питаха. Ами Илия, нали той първо трябва да дойде? И тук много хора се объркват, че Илия е Йоан Кръстител. Илия ще дойде. Знаете ли кога ще дойде? Преди второто идване на Господ. Моля? Двамата Божии свидетели, когато дойде. Да. Преди идването на Господ Исус. Ще дойде Илия. И ще дойде още един. Енох. И те ще изобличат Антихриста. Те ще го изобличат за всичките му мерзости и всичките му лъжи. А в духа ангела каза, че Йоан Кръстител е дошъл в духа на Илия. В духа на Илия, като Илиевият дух да изобличи цар Иро. Така че няма лъжа в това, едното е вярно и другото, но да не се заблуждаваме, нали, че вече Илия е дошъл и край. И тогава Лука казва, че е влезнал в една къща и там пред къщата е дошъл по-обстойно го разказва този случай. Един баща и като е паднал пред Исус, рече, Господи, помилуй сина ми, по моволиния го хважда бяс и зле страда. Също Лука казва, че има му такъв ням дух. И ето по моволиния и днес има много хора, които съм чувал, нали, не знам аз, но страдат. Щом се стане новолунието и те ги нападат разни духове. Явно има нещо, магиосниците по новолуние върлуват или вършат някакви такива дела. О, роде, неверен и развратен, до кога ще ви търпя, доведете го. И запрети на беса и той излезе из момчето. И от онзи час то оздравя. Тогава ученици пристъпиха към Исуса насаме и му рекоха. Пак Лука казва, влезнаха в една къща и там ги му рекоха. Защо не можахме ние да го изгоним? А Исус им рече, поради вашето неверие. Защото истина ми казвам, ако имате вяра колкото си наполо зърно, ще речете на тая плена, премести се от тук и тя ще се премести и нищо няма да бъде за вас. Невъзможно, казвал съм и това пример, той е действителен пример. Над Ниагарския водопад имало един
цирков артист, въже играч, който ходи по въже и прави номера на въжето. И той застанал, опънал едно въже над Ниагарския водопад. Там винаги има туристи. И пита туристите, вярвате ли, че мога да мина с тая количка, строителна количка на едно колело по въжето от единия до другия край? Абе, вярваме, ама внимай да не паднеш там в водите да те отнесат. Но една баба казала, аз твърдо вярвам, че ти можеш да минеш оттам. И той минал по въжето, пак се върнал при хората и казал, а сега вярвате ли, че мога да мина по въжето? И всички вика, вярваме, вярваме. Той се обърнал към бабата и казал, а ти продължаваш ли да вярвам? Продължавам да вярвам. Бабо, качи се в количката. Тя казала, а, не смея да се кача. Има ли някой от присъстващите, дето вярват да се качат в количката и аз ще ги прекарам по въжето? Никой не се качил. Виждате ли какво става с нашата вяра? Вярваме, Господи, много вярваме. Вярваме, много вярваме. И тук няколко думи за вярата. Не може без вяра. Не може да угодим на Бога без вяра. Разберете го. Сега има спорове, обаждат ми се по телефона, брат Петре, ти грешиш, брат Илия Миланов каза, че Бог не иска вяра, Бог изцелява без вяра, а Пламен Петров каза, че може без вяра да бъде изцелен човек и не знам кой. Викам, Пламен Петров отговаря за себе си, Илия Миланов за себе си. Аз казвам, не може да влезе с Небесното царство без вяра. Няма да получи изцелен без вяра. И дават този пример. Ами това момче, което беше освободено от този бяс, не вярваше. То не вярваше. Така ли е? Така е. Ама бащата какво каза? Вярвам, Господи. Помогни. Неговата вяра беше недостатъчна. Нали? Той виждаше, че няма вяра. Вярвам, Господи. Помогни на моето неверие. И затова апостолите се молиха и казаха, предай ни вяра. Предай ни вяра. И вярата е дар от Бога. Тя идва от слушане на Божието Слово. Но знаете колко милиони хора слушат Словото Божие и не вярват? Те го слушат, за да се препират и да търсят ето това, което ви казвам. Нали? Тук Матей казва, че насаме го, а Лука казва, влезна в една къща и там апостолите ви. И имало противоречие. Никакво противоречие не, но те роват и търсят някакво изречение да кажат между... А четиримата евангелисти има противоречие. Не може без вяра. Не може да влезеш в небето без вяра. Защото който не вярва в Бога, прави Бога лъжец. Това е оскърблението на Бога. Който не вярва в Божието Слово, оскърбява Бога. Прави го лъжец. Това е, за това е необходима вяра. И вие сте слушали, сигурно и аз съм. Вярата не е толкова важна, важна е любовта. И каква е тая любов, когато, нали, идва някой при мен и вика, брат Петре, аз много те обичам, ама много те обичам, ама ти нямам никакво доверие. То човек обича ли? И това не е вярно. Значи, за да го обичаш, трябва и да му вярваш. И затова неверието оскърбява. Не ви ли се е случило? Аз им говоря нещо. Говоря някои действителни случаи, на когото съм свидетел. И някои от моите роднини казват, това не е вярно. Какво означава това? Петре, ти лъжиш. Но други ще повярват. Едни няма да повярват, други ще повярват. Аз съм разказвал, това е мой, нали, на моя първа братовчетка, нейния съпруг Иван Добрев, получи инфаркт, пробив на сърцето от към гърба, лекарите отказват да го оперират и ние отидахме с война ми, тя понеже и чета по интернет, плюват срещу Иван Зарев, плюват прото еди кой. А аз ви казвам тук в Божия храм, отидах аз и война ми с един потник при Иван Зарев, пастир Иван Зарев в 50-ната църква на улица Бачо Киро и той помаза тоя потник и ние тримата се молихме за Иван, нали, и война ми плачеше. И се молихме за Иван или да занесе
братовчетка ми, тоя потник, сложила го е под гърба на Иван и сутринта Иван е здрав. Операцията е станала през нощта. И като го говоря на мои близки и роднините, а, това не може да бъде, това не е верно. А това нещо го говоря в Израел, пред Мони, Симеон Мони. Един еврейн, който казва, че не може да се моли на трима богове. И му разказвам историята и по едно време Мони казва, ама не казвам как се казва човека, а той казва, ей, той човек да не се казва Иван Добрев. Викам, Иван Добрев се. Ами той припадна пред мене, инфаркта стана пред ръцете, в ръцете ми. Аз го вярвам. Аз го вярвам. Иван Добрев е жив. И тогава викам, Иван Добрев е мъж на моя първа братовчетка. И той тогава извика, Антония, тя беше в кухня. Какво? Той човек е братовчет на Лида Добрева. Така ли? Ами ние сме работили, вика, в котло, строителен завод има за нали, котли, такива парни котли. В конструктивно бюро и бехме една срещу друга. На една маса сме работили една срещу друга с братовчетката. И тогава Мони каза, ти познаваш ли някой еврейн? Викам, познавам един еврейн. Аз бех плановик на механичния цех в завод Христос Мирнински. Планирах годишните тали, ремонти на стругване, фрези, на шлайф машини и така нататък. И началник на тоя цех беше един еврейн. Вика, как си казваш си? Ами, Сами Леви. Ми вика, той почна да се смее. Викам, що се смееш? Не ми вярваш, така ли? Ама Сами Леви ми е първи братовчет, бе човек. Сами Леви ми е първи братовчет. Виждате ли Господ как ги нарежда нещата? Как ги подрежда? А моите роднини викат, ами, това не може да бъде. Той, това не може да бъде. Разбито сърцето. Абе, как не може, бе, хора? Господ е сътворил това тяло, бе. Как не може, бе? И те видеха апостолите, видеха възкресението дъщерята на Ария, видеха възкресението на сина на найската вдовица. Лазар още не беше възкресен. Но продължаваха да се очудват и да не вярват и да си вярват, че Исус е дошъл да стане земен цар на земята и трябваше това да му се покаже на тоя, на тия хора, за да се утвърдат във вярата. И когато се утвърдат, каза Исус на Петър, тогава утвърдете и останали. И по-натам какво става? По-натам, надявам се, че никога не сте чули отълвоните по 50-тия църкви евангелските, а може ба тук да сте чули по-натам какво пише евангелист Матей. Ако когато дойдоха в Капернаум, приближиха се до Петър ония, които събираха дидрахмата и рекоха, ваши учител не плаща ли дидрахма? Той отговори, да. И когато влезе в къщи, Исус го изпревари и рече, как ти се струва, Симоне, земните царе, от кого взимат мито или данък? От своите ли синове или от чуждите? Петър му казва, от чуждите. Исус му рече, и тъй, синовете са свободни. Не съм чул 50 години, 60 години хода по евангелските църкви, това нещо не съм го чул да се прочете. Защо? Ами защото искат да се дават десятъци. Искат да се дават десятъци. Какво значат тия думи от своите ли синове? В тази църква няма десятък, конгрешанство. Има дарение. Кой колкото иска, може да дари нещо на църква. И даже тук, като има един брат, дава по-голема сума и ние ги даваме там и там, касиера казава, бе, стига бе, какви са тия пари, бе? Не давайте тук тия пари, давайте ги на друго место. Давайте ги на сиромаси, на хора, които имат нужда и така нататък.
Защо? Ама ние трябва да говорим истината. Ама не ни харесва тая истина. Не ни харесва. Не ни харесва и не годуват, ако кажем Новия Завет, няма десятък. Няма. Ама Авраам дал десятък там на тия царе. Ама от какво даде десятък? От войната, дето беше събрал от боя от войната. Даде ли нещо от нивите, от добитъка, от овцете, от козите? Къде е дал? Вие ме грабите. Грабите ме, там Авакум ли беше? И се появи и една пророчица, лъже пророчица, директно я казва, ама ти ще похвали Святия Дух, нема да похвала Святия. Лъже пророчица, който казва, че е била в ада и е било пълно с християни, които не са давали десятък. Християни, които не са давали, са в ада и там чакат. Ама там бил Иоанн Павел II. Ама да, ама аз видях, че Иоанн Павел II не е там. И Иоанн Павел II е при Исус. Там е, макар че другарите от Съветския съюз казват, че е в ада, ама не е там. Не е там, защото Иоанн Павел II казва да не се посяга на човешки живот. На никакъв човешки живот. Защото който посяга на човешки живот, посяга на Бога. Посяга на Бога. Да не се убива. А сега чувам, нали, пастири гърмат по амвоните, ха, да дойде някой да посегне, вика на жена ми и аз да не го убия. Бе, що ще го убиваш? Ти къв пастир си, бе, що ще го убиваш? Е, какво да го остава и да изнасили жена ми? Бе, не да го изоставиш, ще го удариш по главата, нещо ще го... Ще извикаш полиция, но нема да го убиваш, що ще го убиваш? Неоправдално е убийството, разберете. Бог е казал, не убивай. Не убивай, край. Не може да убивам. Ама войниците там въоръжават и казват, нали, аз питам арабите, седиме там и си говориме, ремонтираме стартерите на 7 мотокара, ръждясали, изпратили са ги там и ставаме заразил българите. Пратихаме там да ги ремонтираме и им казвам, а вие що мразите евреите? Ма кой ги мрази, викаме? Ма кой ги мрази евреите? Ме, какво ме интересуват евреите? Добре, отивате там и се биете, и стреляте, и убивате евреите. Той викаме, ти чуваш ли си, какво говориш, бе? Ти бил ли си войник? Викам, бил съм. Бил си, ама не си ходил на фронт. Не съм. Товарат те на камионите и на самолетите, стоварат те там на полето, викат, ония там са ти врагове, стрели. Ама не мога. Ако не можеш, един стои зад тебе и те гърми. И ти умираш. Що да ги мразя? Кво сте са човеци? И там един Атанас Камарски се казваше. Интересно е, че е Долно Камарци, нали, аз съм родъм от Долно Камарци, а той Камарски. Викам, абе, ти знаеш къде се намира Долно Камарци и Горно Камарци? Не, за първ път чувам такива имена. Ама Камарски се казва човека. Ела, вика, ще направим тук да изплашим, вика, в един магазин, вика арабите. Викам, как ще ги изплашим? Вика, ти стой на вратата, бехме трима техници. А он е да отиде на касата, а аз ще казвам, ще отида пред продавача и ще казвам, ние тримата сме евреи, да видим как ще реагират. И викам, айде, фанахте на въдицата да правим демонстрации в един магазин. И Атанас отиде, ние сме евреи. И той вика, е, какво като сте евреи? Ако имате пари, аз имам стока, мога да ви продам нещо. Ако нямате пари, там е вратата. Викам, иде, че не се оплаших. Евреи, тия арабите са базливи, те са страхливи. Те са човеци като нас, бе хора. Ма евреите са човеци като нас. Ама палестинците и евреите паси, каза. Говори с едни палестинци по телевизията и каза. Ама ние с вас сме братовчеди, бе. Абе, защо трябва да се мразиме, бе хора? Ама ние сме братовчеди, бе. И защо трябва да се мразим? Абе, руснаци, ние сме братовчеди, бе. Абе, украинци, ние сме братовчеди, бе. Чехи, абе, ние сме братовчеди. Да не говорим, че сме братовчеди, може би по-големи от едно време велика България с турците и с други народности.
защото сме от един син Яфет. От Яфет, всички сме от Яфет. И ние сме братовчени, всички, всички човеки сме роднини. Защото трябва да се избиваме. Да се трепеме и да се избиваме. Не, не е оправдано убийство. По никакъв начин. По никакъв начин. Сега ние говориме, ще излезе тая книга, Отклоненията. Ако имате оръжие в домовете си, свърлете го. Вижте какво става в Америка. Вижте какво става в Америка. Ако не се лъжа в разлог, едно дете уби сестричката си. С пистолета на баща си. Взема пистолета, насочи го към момичето, бам, и го застрелва. Ако това оръжие, той като офицер да си пази оръжието, но отидахме в един дом тук на Константин Беличков, едни деца пищеха нощно време, някои демони ги нападах от дома на дома и аз ги питам, имате ли оръжие в дома си? И те викат, имаме. Имаме пистолет. Вика, може ли да го видя? Вика, не е зареден. И аз добре, че го насочих към стената. Насочих го стена, дръпнах, после ка, бам! Пистолетът изгърме. А викам, вие луди ли сте? А децата им на по 5-6 години. Децата ще се изтрепат с това пистолет. И какво да правим? Подари ми го, подарявам ти го. Под, там една река минава, по-на там пресича Жданов. Отгоре пусна го в реката там да гние и да ръждат. Не ти трябва това оръжие. Не ти трябва. Ако имате у дома оръжие, свърлете го, казвам ви. Носи проклетия. Не убивай! Не убивай! И така, синовете са свободни. И какво направи? Исус каза на апостол Петър да отиде да хвърли. Ето, той е господар и на рибите. Той заповяда на една риба да отиде там и да се хване на въдицата и да дадат за него. Но за да не се съблазнат. За да не се съблазнат. И така завършва тази 17-та глава за преображението Христово на Тавор. На планината Тавор. И ние вярваме, че това нещо се е случило, че Исус им е показал, че Той не е само човек, но освен човек е и Бог, и Божий Син, за да ги утвърди във вярата. И блажени са ония, които са видяли и са повярвали. Блажени са тримата апостоли, блажени е и Тома, че видя и повярва. Блажени са ония, които са видяли и са имали видение, и са видяли. Но още по-блажени са ония, които са без да видят, са повярват. И които, като им говоря, аз те ми вярват. Защото тук този Стамен е сънувал сън, вика, че ти говориш, ама хората не ти вярват. Те си шукат, говорят си, сега всички ми гледат. Ама той като е дошъл и е видял, че някой отзад, те там си говорят, там други си шукат и си говорят, и аз си говоря. Като ми пееш пенки, леко ли ми ти слуша? Нали? Така казва народ. Но ще дойде време, когато ще ни попита Господи, ти чу ли това? Не го чух. Защо не го чух? Ами защото си говорехме за еди какво си, за манжата или за как се прави млеко с ориз или нещо друго. Нали, жените си говорят за обикновено за манжите, мъжете за мачовете, нали, Левски ще спечели или отгоре. А едно е потребно, да търсим Небесното царство и Неговата правда. Ако имате въпроси към преображението, Исус се е преобразил в такова тяло. Че в това тяло е безсмъртно. И че ще бъде това, ще стане, когато той мине през тия изпитания и плати цената за моята душа. И затова ние трябва да бъдем внимателни, внимавайте, не се настройвайте към никакви човеци. Не желайте, защото сега има война в Украина,
Не дейте да взимате страна. Лека по лека дявола ще ви заведе да вземете страна и да се радвате, че там са убити много руснаци. Или там са избити много украинци. Не е угодно на Бога такова мнение ваше, така им се падаше. И после ще ви се падне и на вас и ще кажа, ама откъде Господи? Нали каза, че така им се пада, така се пада и на нас. Не взимайте страна. Не участвайте в тия военни разправи. За съжаление, това е което вълнува сега хората и всеки ден въртат телевизорите, екраните, да видят нещо ново, нещо ново, нещо загинал някой войник или пленен някой войник или нещо да чуем. Това ми е много интересно. Добре, има ли въпроси към прочетеното слово? За преображението, за изцерението на този. Защо ние не можахме да го изцерим? Поради вашето неверие. Поради вашето неверие, апостолите, които казват, вярваме Господи, вярваме. И от тук идва проблема и с изцерението. Когато се молиме за болен човек, има условия. Този, който се моли да вярва, и този, за когото се молят, също да вярва. Също да вярва. Ако двама си съгласат да поискат нещо от отца, ще им бъде. И когато той, който се моли, казва, абе аз да се боля да отбия номера, няма да стана. И когато той, за който се моли, абе ти се молиш, ама то няма да стана. Пак няма да стана. Нали? Трябва да вярваш, че сега тук някои хора, нали, ни нападат за това, че едва ли не сме против медицината. Не сме против медицината. Не сме против медицината, но живота го дава Господ. И затова той е директора на болницата в Балчик ми каза, Господ дава живот, не хирурга. Господ дава живот. Ето аз видях, Бой е жив, Бог му дължи живот. Аз се мъчих и на другия. Много хубава, точна операция. Той си замина. Той защо? Защото Господ реши до тука. От друга страна трябва да отдадеме почет и уважение на лекара, така пише Библията. Отдай почет на лекара, не дай да говориш против лекара. И него Господ го е създал, и на него Господ му дава знание, и той е учил, старал се. И има лекари, които, нали, Бог ги употребява. Бог ги употребява. И затова не сме против медицината. Но тук става дума нещо за обладан човек, за демон, за бяс. И той е бяс, и той е демон, той е род, казва Исус, не излиза освен чрез пост и молитва. И е необходимо пост и молитва. Много голяма сила има поста и молитвата. Е на времето имаше една книга, а книга беше дошла от Америка преди 50 години. Атомната сила на Бога се казваше. Атомната сила на Бога. Чел ли си? Атомната сила на Бога. И тая атомна сила на Бога, като отвориш, казва, атомната сила на Бога е пост и молитва. И тогава Бог действа с голяма сила. Пост и молитва. За съжаление, много хора ги е страх, че ако не едат един ден, може да умрат от глад, или ако не едат два дена, може да умрат от глад. Но, когато се даде пост от Бога, нито ти се яде, нито ти се пие. Нито ти се яде, нито ти се пие. И чувстваш само една лекота, тичаш, подмладен, подскачаш, тичаш и така. Затова, установението от Православната и католическа църкви пости, нали, добре правят, че пости целият народ. Това е от значение. Евангелските решават всеки за себе си кога да пости, но е добре цялата църква да застане в пост и молитва за едно момиче, ето, за Крис. Един ден да се молим за Крис, защото Крис е като това момче. Нали, то не е виновно това момче. И тя не е виновна. Но да дадеш един пост за някого, това ще ти се зачете.
Повече отколкото дадеш 1000 лева в касата на църквата. Повече ще ти зачете да дадеш един ден пост. Тогава с делата си Исус ще познае, че ти обичаш тия изстрадали, измъчени хора, които ги мъчат бесовете. Или за некое друго, или за детето на Теменушка, за Петя, да дадеш един ден пост. Това обича да повярва, за да може да бъде изцелено. И затова ви казвам, че не може без вяра. Трябва да повярваш. Трябва. Има отделни случаи, когато Бог изцелява без човека да е повярвал. Нали? Това е гадаринеца, който ми го дават за пример. А, гадаринеца. Гадаринеца, ама аз не знам дали на гадаринеца майка му и баща му не са викали денем и нощем пред Бога. В Благоевград имаше едно хубаво, красиво момче, 18 годишно, което беше обладано и спеше в гробищата като гадаринец. Баща му беше авиоконструктор. Той има негов, лично негов проект изпълнен, вертолет. Той го е проектирал в Пловдив, направен е това вертолет. Той съществува. Майка му, баба му, викат към Бога за това дете. Той не е вярващ. Нали? Благодаря на Бога, не знам защо, но това момченце забравих в името, когато го попитали, вярваш ли на баща ти? Не, на майка ти? Не, на баба ти? Не. На кого вярваш? На Петър Велев. На Петър Велев вярвам. Обаче, да не ги говоря какви са го надробили там бабата и майка. Бабата по магиосници, по екстрасенци, по гадатели, по врачки, а майката пък да не го говоря. Да не говоря какво са направили. И така, вяра, колкото синапово зърнце, но тази вяра, мънинката, трябва никак да не се колебае. Ако тя се колебае, тя вече не е вяра. Защото, нали, много вярваме. Качвайте се на количката. Никой не смее. Защо много вярвате? Много вярвате. И всички, Господи, ние много вярваме. А трябва да повярваме. Маловерци и апостол Петър. Аз много вярвам. Кажи ми, Исусе, да дойда при тебе. Дойди. Тръгна по морето, духна ветъра и той почна да потъва. Оле, не, загивам. Маловерецо, защо се усъмни? Нали много вярваш? Нали ти си апостол Петър, много вярваш. Защо се усъмни? Защо се усъмни? Когато се усъмниме, оскърбяваме Бог. Когато се усъмниме в нещо, което, нали, казах ви вече, може би долу ви казах, за това, че аз бех в небето и когато Исус каза, ме посочи и каза, той има много хубави картини. Има много хубави картини. И аз казвам, Господи, какви картини? Аз нямам картини. Отдолу, под това стъкленото море се чу страшен крясък и смехури. И Святия Дух казва, когато се усъмните в нещо, което Исус е казал, връзката между вас и нас се прекъсва. Връзката, когато се усъмните в нещо, което Исус е казал, това не е вярно, това не може да бъде, връзката между Бога и тебе е прекъсната. Запомнете го това. Затова Бог държи толкова много на това да вярвам, да повярвам, да повярваме на думите. Не иска да погине нито един, а всички да дойдете на покаяние. А всички да дойдете на покаяние. Добре. Нема въпроси. Има ли брат Христо въпрос? Да, много пъти с... Чето каза, о, роде и за кън и невярваш. Когато ти за вярата обърнал върнаме. О, роде невярваш. За кой се отнеса това извратен? За бащата и родините и за некой друг? Ами тук има връзка, много важен въпрос. Ако човека живее извратен живот, не може да има вяра. Не може да има вяра. Знаете ли защо?
Ами защото съвестта го осъжда. Той коленичи и извършил е гнусен грях пред Бога и коленичи и аз ще се моля и Бог ще го изцели. Ще се молиш, ама Господ казва, а ти какво направиш? Какво направиш? И апостол Йоан пише, ако пазиме себе си чисти от греха, имаме какво? Дързост пред Бога. Тогава ще имаме дързост, когато пазиме себе си чисти. Когато се заплитаме, когато съдиме, когато обвиняваме, когато коментираме, ние не знаем какво говорим. Ние не знаем какво говорим. И затова, нали, пак ви казвам, не дейте да правите изказвания по адрес на украинците и по адрес на руснаците. Не знаете истина. И ставате лъжци, защото не знаете каква е истина. Истината се крие. Истината обикновено се крие. Ама там ето това става, ама те какви са, ама тия са такива. Не дейте, ще пострадате. Нали, казвам това, нека ме чуят тия братя, които разнасят една новина, че Зеленски бил обратен. А вие чухте ли там в двора, когато Тошко каза това за мен? Нали, чухте ли го там, бе? Не. И когато, какво е това? Това е клевета. Това е клевета, съжалявам, мои приятели го бръщолеват, говорят, викам, ще си издадете шамарите. Знаеш ли ти, бил ли си там, ама говори се, ама може да се говорят много работи. Може да се говорят, ама не дейте да говорите. Ама Путин е па не знам къв, той бил па някакъв подкачен нещо, не знам. Ама ти знаеш ли за него, че е такъв? Ама не дейте да говорите, бе. Ама не знаеме, не знаеме. Малко преди Чернобил, може би няколко дни преди Чернобил, аз сънувах съм, че в Украина арестуват хористите в евангелските църкви и ги изпращат в Сибир, или ги разстрелват, или ги мъчат и ги пращат по затворите. В Украина. И един милиционер между тях е и Костадин Бранков, който беше диригент на хора на улица Бачо Киро. И всички има официално постановление, тайно, окръжно, по времето на Лени, всички такива хористи да бъдат за активни хористи да бъдат записвани и когато му дойде времето, ще чуят един глас и първо диригентите да бъдат ликвидирани. А след това е хористи. И когато арестуваха Бранков и той от КГБ му връзва белезниците, изведнъж ми дах едно бяло петно в небето. Аз се намирам в Чернобил. И това петно бяло започна да расте, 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 расте и оп, застана пред нас Господ Исус Христос в такива блескави дрехи, каквито са го видели апостолите Петър, Яков и Йоан. И той от КГБ се разтрепера и изпусна това. Белезниците и Исус му казва, посочих и му казвам, не бой се, защото не е по волята на моя небесен Отец да погине нито една човешка душа. Не е по волята на Бога Путин да погине. Не е по волята на Бога той Зеленски да погине. Не е по волята на Бога, запомнете. Нито една човешка душа. Това е волята. Да не погиват души. И след няколко дни Чернобил гърмна. Некои твърдат, че са си отишли около 5 милиона души. А Чернобил е инсциниран. Чернобил не е случайно. Аз също имах сън, че
преди да стане Чернобил, чух, нали, заседанието на тия господа терористите, да се организира взривяването, за което ще получат 1 милион долара. Тие, които го направят, получават 1 милион долара. Горко им! Горко им! И така, не дейте да съдите, защото не знаем. Не знаем, ако Господ ни открие, ще пада ви за главите. Има само една бележка, за която да се помолиме. Брата и сестри, да се помолиме за сестра Вяра с чупен крак. Бог да помогне и крака да оздравее. Тук ни дават един куп бележки, но искам да ви кажа, че ако тия хора не вярват, няма да стане. Повтарям ви. Тия, за които се молиме, трябва да вярват, и тия, за които, и тия, които се молят, също трябва да вярват. Изследванията са добри, но откриват настинката метастази в черния и белия дроб. Някакви петна. На седми вторник ми е определен нови изследвания. Весела. Това е весела, която е в младост. Да не помислите, че е тази весела. Покаяние за моя син Александър и неговото семейство. Амин. От брат му. Бог да освободи моят съпруг Методи от алкохолизма, сестра Юлия. Милост Господи за съпруга на Юлия. Искам да бъда освободена от гордост и егоизъм. Георги и Мария. Искаме промяна в характерите. Искаме промяна в характерите ни по Божия стандарт. Четете Божието Слово и го изпълнявайте и готово. Не може Господ да ви променя характерите, а вие да се налагат. За покаянието на Станислав и неговия дом. Амин. Божия план за Израел и България. Задин, Илиан, Елена, Мартин, Илко, Лиляна, Игор, семейства Митеви, Спасови и Попови. Мария, пълно изцеление и укрепване във вярата, Александър и Ана. Нов дом, успешно взимане на изпитите. Амин. Да се помолим за сестра Радка с болка в коляното и ангина. 200 души отново са болни от коронавирус. Преди малко телевизията казаха отново коронавирус в България. Пазете се от настинки. А, тук има още. Подкрепете ме в молитва да спре миризмата в апартамента ми, брат Гердин. Да се помолим за родителите ми Милка и Бълчо, както и за дом и чада от Гоце Делчев. Те са на 87 и 86 години. Милка има пердета и на двете очи, а е с много слаб слух. Вълчо е с операция на простатата, има венозна тромбоза и Паркинсон. Вярват в Бог, имат нужда от Божията прошка, благословия, пълно покаяние и смирение пред Бог. Моля Бог да им покаже милост, както и за спасението на тях и на всички от труда им. По-миналата седмица се молихме за Илия, бащата на брат Веско. Има проблеми с простатата и днеска ми се обади брат Веско, че има подобрение, но е започнал да пие кора от леска. Нали, аз му казах, че моят дядо си вареше в една тенджера, режеше парчета от леска, вари там и вместо вода си пие, нали, от тая леска. И аз не казвам, че това е за всички, но ето молитвата, нали, аз усетих, когато се молихме вънка за него, че
усетих помазание и присъствие, и той казва: Богу, по-добре е сега с нали, проблемите с простатата и бъбрица. Бог да му даде пълна победа, ще се молим за пълно изцеление. И нужди на следващите наши брати и сестри, Кристина, освобождаване и изцеление. И сили на сестра Розалия, Мариан от Велико Търново, парализиран, Степана, биполярно разстройство. За съжаление, научих, че на, Степана е дъщеря на моя първа братовчетка и не дъщеря, а внучка на моя първа братовчетка. За съжаление, научих преди 2-3 дена, че нейните, тая моя първа братовчетка Ана и двамата и синове са загинали от автомобилна катастрофа. Внимавайте с тия пътища. Моля ви се, молете се, като се качите на автобус, на влак, на самолет, молете се, застигнете живи и здрави. Молете се. Когато пътувах за представих молитвата, трябваше да пътувам за Южна Америка, за Чили, в църквата, и тогава стана една страх. Ау, виждам една страхотна катастрофа. И аз се молих и казвам: Господи, ако е волята ти, да замина, ако не е волята ти, направи така, че да ме спрат. И заминах. И когато пътувахме през океана, аз бех до прозореца от лявата страна, над стъклото на самолета вървеше заедно с нас една светлина, една като лампа, блестяща лампа. Ангела вървеше заедно с нас. Не бой се, ще отидеш и ще се върнеш. Така че разни видени откровения, внимавайте с тези откровения. Кънчо, майка му и брат му, Ана, болна от Паркинсон, Тодор, главоболни на трапчеви мисли, Кирил, Елена, Владимир и Кирил, малкият, Петър, коляното и окото, Мери, Димитър и Иван, синовете, Таня, синовете и Стоян и Даниел, депресия, Василена за защита, Надежда и Виктор за дете, Валерия и царени освобождения, Наско, Деси и Михаил в Германия, Иванка и Ради от Гърция, но сега са между нас, Таню, брат на Ради, Бог да го благослови, и детенцето му, Бог да го помилва, на 4-5 години не може да говори. Брат Валери и Юра, тримата им синове на Хайм, внучето им в Германия, Бог да ги благослови и помилва. Цветан, Лиляна и Цветана за съвършено изцеление, Методи и двете му дъщери в САЩ, брат Методи, сестра Василка за изцеление, брат Георги и семейството му в САЩ, Нина, Иван, Кирил, Хара и децата им, брат Димитър Станка, свещеник Димитър Станка и Кирил в САЩ, сестра Мария Штурм, децата и внуци им в Германия, Николай Русица и снахите и внуците им в Чехия, Хавина в Англия, Ана, Тодор и Кери, сестра ми Ана, нейния внук Тодор и жена му Кери, сестра Васки, родственици, Натка от Ловеч, и Мела за изцеление, Петя, Щитовидна жлеза, Илия, Елия, Щитовидна жлеза, сестра Гинка и внуците Димитър и Божидар, Роси Ганева за Щитовидната жлеза, Велислав, проблеми в говора, 5 годишен, Танио, свещата на двете деца, Павел от Ямбол, проблеми с нервите за освобождение, Илия, това е бащата на брат Веско с простатата и как се казва тия за равновесието? Вестибуларния апарат. Сестра Кичка от Хасково, брат Павел и Теодора,
сестра Хилда, брат Йосиф за исцеление от инсулт, Зелма, Грета и Дора в Израел, Русица, Йонка и Ангел, Юлия, сестра Юлия от Плевен, сестра Венка с високо кръвно и Симеон, и дъщеря и Първолетка, и Митко, разбира се, и сена на... Добре ли, Митко? Кво стана с кръка? Не е как добре, говори се втори път. Втори път извадиха нокътя, не се получили задълянието, продължи дълго време, каква малка инфекция. И после втори път, защото Мики нокът втори път го извадиха и сега се лекува още с кръка. Съвсем по-скоро обувка. Подходящо. Господ да го благослови. Така, сестра Сашка и до мой Плевен, сестра Маргарита Плевен, сестра Петка в Добрич, дъщеря и внуците и сестра Здравка, слух, зрели и болки в кръста, дъщеря Яна и семейството, и Жоро и семейството му, Христина и Емилия, болни от шизофрения, родителите Венуши и Николай, Евгений, Павлина, Росен, Цецка, Васил, Иво, Светелина, чадата им и Антуанет, благословение на целия дом и семейство, сестра Ваня и дъщеря им, Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин, дом, дъщери, детови и внуци на Неделин. Да се молиме за Димчо, има некъв сън е сънувал, че некъв голям бръмбар или осали голяма или като пчела, се опитвал да го живи, но той е махнал и той се е си отишъл, така че не е страшно, но да се молим, има проблеми в работата. Панталей, сестрата Минушка, за пълно изцеление и за силен Христов, да го опази Господ от този свят. Брат Минко и Цветана от Троян, Пламен и Нева и целият том, двете му дъщери, дете ми и внуци, Мария, Зарко, Емилия и Радослав, сестра Мария, Термел и Йорданка, сестра брат Георги за пълно изцеление на ръката и кръка му, Теменушка, Петя, Ралица и Павел, и на Павел съпругата, Иоанна и Кирил, Ценка и Емил, децата и внуците им, Яни от Бургас, Николай за задумяване, семейството на брат Марио и църквата в Горна Оряховица, Мария, Надежда, Ивана и Лили в Пещера, Елена и тримата и синове болни от шизофрения, Методи, майка му, баща му и сестра му, Светлин, дом, чада и родители, Атанас от шизофрения, Бойка, дъщери, зето и внуци, брат Тодор и Селени, дъщеря му, Парижка от Вина, от Вили, Никола за съвършено изцерение, освобождение от бесъние, Норчето съвършено изцерение и нормализиране на желязото, Мартин за защита и утвърждаване в вярата. Той е Мартин там в ъгъла. Нали? Не Мартин Димитров. Ако имате вие, казвайте да се помолим и да минем към втора част. Рад Христо, прочти го. Да благодарим на Бога, че миналата събота... Тръгваш ли? Баща ли за мен, ако може, за песен? Ела, по-близо ще не чувам. Може и за мен да се помолите за безсънието и сърцебиенето. Да, добре. Прочетахте Никола, да. Нали Николай? Да, Никола, за безсънието и има проблеми в гърлото. Чети, брат ли? Милата събота се помолихме за дъжд и през седмицата Господ може да е малко или повече детайли дъжд и тук и в София и на село. Слава на Бога и продължаваме да се молим Господа. Да ви подари
защото ние не заслужаваме прахояшки в природно климатични условия, за да има достатъчно хляб, зеленчуци и плодове за сиромаси, тогава и за една ще има. Молиме за управниците ни, Господи, да обърне сърцата им страх, Господин, милост към сиромасите, да говорят истина и да вършат правда, за да може главата на този народ да не гние и да не ползава нашия народ да гние и да се засипа от греховете. И за България, пак това е връзка с управниците, подарък покаяние на народа ни, освобождение от духа на Антихриста и за защита на беззащитите от силните нечестиви човеци, грабители и всякакви вид оскърбители, защото пише там, преди всичко се молим за всички човеци, за управници и високопоставени, за да поминем тих и спокоен живот, пълно благочестие и сериозност. Страхил да ти я спомена за брат Йосиф, да се молиме. За сестра Здравко от Божурище, освен за здраве и сила, има една специфична нужда. Ще прекарват някакви тръби през жилище там, да монтират някакви такива отоплители и охладители. Обаче майсове казват, ние не може да си почистим както трябва, а пък тя не може, жената, и търси някоя сестра, която да може да им помогне там в почистеното след майсторите. Ако има такава сестра, ще видя къде, ще й дам телефона да се разберат. Това сега е такъв належащ проблем. Та, за помощ при след майсторите. Знаеш, че там ще кърпат, ще пробират. То мисля, че няма, не, много, не знам. За сестра Ирина е тук, сестра Павлина възрастна, сестра от София също възрастна, за здраве, сила, защита и спасение до ловете ни. За брат Веско и за баща му ти се ги спомена. Здраве, сили и спасение. За брат Петър Чакъров, за милост, за сестра Христина, майката на брат Георги Цеков, за милост и чудо живота ни. Сестра Круш и сестра Петка от Добрич, пак за домовете и семействата, за здраве, сили, защита и спасение на домовете. За Кюстендил, за сестра Фиданка, за пълно изцеление и брат за Здравко, който я предлага също той. Той е скромен човек, но Господ да го пази. Брат Александър и съпругата му са тук. За свещеник Димитър ти го прочете. Видя го отново в интернет, си пуснал едно кратко такова филмче, как вече коси зелена трева пак пред църквата. И благодаря на Бога, че може да върши тази работа. Сестра, за този мъж Алеш от Португалия, за освобождение и защита, защото той тук така иначе, но не ми се обаждал. Сестра Галя Шевченко, здраве и защита на дома. За брат Петко нямам никакви вести, да се молим за милост към него, към майка му, към майка му и към сестра му. За брат Минуса от Германия също, за здраве, сила и защита на домовете на тия наши брати, които са в чужбина, чужденци. За сестра Елена от Пловдив, Господ да покаже милост. И това е за други да се срещам. Благодарим още на път на Господа за дъжда, да ни пази от градучки. И от земетърси, и от други природни бедствия и катастрофи, защото заслужаваме много повече, но той показа милост. Виждате, и Господ молим да спре войната в Украина, да спре това кръвополитие. И мир на Израел, и мир на Перусалим. И мир за България. Амин. От една страна градушки, от друга суша. Трябва да ви кажа, че в София вали, но обаче в Долно Камарци е суша, значи земята е станала на пепел, толкова е, изсъхнал. И нали, аз имах сън, че не само България, но първо ще започне от Румъния, Украина, Русия, всичко ще стане пустиня. Ако тая война не спре, Русия и Украина се превръщат в пустиня. Бог няма да си церемони и след това погледнах към Иран, те се подготвят за атомна война и Иран ще стане на пустиня. А какво да правим? Да се молиме. Господи, вразуми ги, вразуми ги, да не се избиват, братица. Кажи. Аз ами за майка ми, за стъпалата и за колената. За? За колената и стъпалата на майка. Стъпалата и колената? Да. Да, добре. Моли. Кажи. Да ви помоля за мен да се молим за крака ми. За краката на сестра Генка. Да.
за сина на сестра Мария, да си намери другарка. Господ, това е грижа също, добре. За сестра Иванка там отзад, за брат Ради. Аз искам да питам от името на майка. Тя, понеже сега с тези нечисти мисли пада лукави и постоянно има клетви срещу тебе, срещу мене, срещу брат ми. И пита да вземе ли Господ на трапеза или да не вземе, участва ли, да не участва в са. Да вземе, тя не е тя. Тя не е тя, това е Сатана. Нали, Иванке, мразиш ли ме? Не. Еми, тя не е само тя. Тя не е само тя. На мен ми казват някои сестри, че чуват глас. Вземи ножа и го заби в гърба на Петър Велев. Еми, ама те си казват, и аз не те мразя, обаче чувам такъв глас. Абе, убийте го това Петър Велев. Абе, махни го да мълкне това. Да млъкне. Ще млъкна, кога му дойде времето. Когато Бог каже. Когато той каже. Тогава ще стане. Не се очудвайте, аз не си сърна. Аз си казах, като чуе този глас, да кълне Ради сина си или Таню, или мене, кажи, благослови ги Господи. Благослови ги Господи. И той ще отстъпи това нечестивец. Бог да го смъмре. Ама ще се молиме да я развържи Господи от това богохулник. Той е богохулник. Но, не се притеснявайте. Защо? На празна клетва Бог няма да изпълни. Няма да изпълни. Тя може да ви кълне с брат ти, но това няма да стане. Няма да изпълни. Защото не ви кълне тя, а ви кълне дявол. Той може да ни кълне колко си иска, а Бог да ни благослага. Тя не ми кълне, просто в мислите идват такива мисли, разбира се. Ема, аз знам, че идват такива мисли, ама тя да се молиме, да се молиме, да се махне, това е натрапчив демон. Дух на натрапчиви мисли. И те са дошли, защото некога нещо се е занимавал с окултизъм. И тоя дявол е пристигнал и ти нашепа да те прави на пророчица, нали? Пророк. Или предсказвателен дух. Нали? Предсказвателен дух. Или чароден дух. Ако е обръщала чаши да гледа на кафе, ако е гледал на карти, тогава идва такъв дух. Не, брат, не е обръщала такива. Такива не знам дали е провърши да ни каже лъжа, но истината има ли да каже, брат и сестри, тя майка се изповядва на тебе, но брат и сестри не знаят. Преди време, когато е била с баща ми, нали, баба ми се кърва и т.е. е направила, и е направила магия. Тя е намерила лищата там. Магията под възглавницата и намирала такива лищите. И в същото време тя тогава е повярвала в Господ. Нали, видяла е, че Бог съществува. Чудесата на благодарение на евангелизацията на братите Миланов в Бургас там е идва и видяла е чудесата на Бога и повярвала е в Бога. Вярвала е. Макар че е правила тия магии. Не, тя не е правила. Тя не, а тя ги е намерила. И след това, когато се разболява в тежко състояние и връща се от Гърция и няма вече друг изход, оставила е Бога и е тръгнала по Ходжи да разваля магии. Няма друг изход. Според нея. Еми, Ходжите развалят магии, да. И така развалят магии, че ги свързват с нечисти духа. Да, и поради това ние нейно безумие, така да го нарека, да ми прости Бог, ние му състояние се получава много братите си, не знаете, затова идва това нечестивец и идва тия мисли според тебе и според мен и според всички, нали? И така, и много трудно, и постоянно идва такова. Еми, това е нечестив дух. И в същото време искам да прославя Бога. 2007 година брат ми се разболял от шизофрения, бе установена в Гърция. 3-4 години ходихме по мъките, по лекари, доста пъти е бил в болницата, нали, с установена диагноза, лекарите бяха установили, че цял живот ще пие лекарства. Но слава на Бога, благословен да е Господ, олитни кръста, така да кажем,
Бог го изцели благодарение на молитвите на него. Тук вие сте се моли за него, много братя и сестри други се моли за него. Бог чу молитвите и сега брат ми в Англия работи, освободен е, нали, няма... Жив и здрав е. Жив и здрав, да. Много поздрави, да е жив и здрав. Амин, също така да предам нуждата, брат Велев. Бог да го благослови, да го доведе до възрождение, до новорождение, да вярва в Бога. И също време да го намери, да намери другарка, нали, да е за служение. Да намери другарка, така си мислех и аз, че ще предложи да се... Да, 35 години ами вече. Важно е, това е важно, да си намери другарка. Да си намери другарка, да сами че не... Независимо каква е. Българка, жичанка, нема за тези. Друг има ли? Няма. Да се изправиме, защото имаме още рано. Господи, слава да бъде името Ти, издигам тези имена и имената, които брат Христо прочете, сестра Гинка, брат Ради, другите брати и сестри, които представиха нуждите си в тайна, Лора за колената и стъпалата й. Моля Те, Господи, да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да ги помилваш и да ги цариш. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Ти си в България, ти си в Америка, ти си в Русия, Украина, където има наши брата и сестри, които имат проблеми и нужди. Техните проблеми да бъдат представени пред престола на Бога. И от престола на Бога да излезне заповед за техното изцерение и решаване на проблемите и нуждите им. Ние те молиме за благословение на България с всякакви материални и духовни благословения, Господи, спри тия градушки, молим и Ти за нормално време, дъжд на време, слънце на време, Ти даваш и на лоши, и на добри слънце и дъжд. Та дори да сме лоши българите, на време ни давай и дъжд, на време ни давай и слънце, но ни опази от градушки, опази ни от бури, от торнади, опази ни от катастрофални земетресения. Господи, ето отново и отново се увеличават броя на загиналите по пътищата. Кат взима мерки, сега ще имат нови мерки, нови закони. Но ние знаем, че нищо няма да стане от тия закони, ако народа не се покае и не обърне внимание на мирния договор. Ние съжаляваме за греховете, които нашите бащи, деди, прадеди до трети и четвърта рода са извършили, но се отричаме от греховете им. Ако те са проливали невинна кръв, молиме Те да бъде покрита тая кръв с Твоята кръв. Амин. И да не падне проклятие върху нас. Молиме Те, Господи, да спреш това безумие в Украина, да се избиват брати и сестри, амин, да се разрушават жилища, да се убиват деца. Също Те молиме и за това безумие, което става в Америка, младежи избиват деца. Господи, вразуми ги Ти управници на Америка да спрат свободното продажба на автомати, на автоматично оръжие и на всякакво оръжие. Молиме Те, Господи, да благословиш Израел и да го опазиш от околните народи, от враговете им, които са в Израел и които са извън Израел. Те са Твоя народ. Те са рода на Твоята майка, на цар Давид, на пророците, на Моисей, на законодателя, великия законодател, Бог чрез Божия раб Моисей. Моисей, ние Те молиме, Господи, да ги опазиш от война, от природни бедствия, не допускай война и... Нито в България, нито в Европа, нито по целия свят, където има война, укротявай управниците и давай мъдро знание и разбиране, да не се стига до кръвопролитие, защото Ти, всемогъщи Боже, си заповядал. Не убивай на човеците,
И който убие, излага се на съд и в откровение четем. Това е втората смърт, където ще бъдат хвърлени убийците, ако не се покаят. И затова те молиме сега за ония, които са извършили убийства, да дойдат до покаяние, за да не наследат децата им и внуците им проклятието и кръвта на убитите да бъде изисквана от тях или от децата, или от внуците, или от правнуците им. Молим те за брат Никола и цари го и помилвай го и му подари спокоен сън. Господи, аз съм свидетел на сестра Минка, която не беше спала 14 години и не знаеше какво е сън. И след една молитва започна да спи спокойно. И съня е дар от Бога и затова те молим, надари Никола със сън. Господи, той има проблем с дихателните органи, с някакъв фарингит, който лекарите не могат да открият. Никакви микроби, никакви бактерии, но има проблеми в гърлото, молим те да го изцериш. И той е демон, който се е настанил в гърлото в името на Отца и Сина и Светия Дух да напусне тялото му. Амин. И да отиде там, където Бог е определил място за него. Молим те за Кристина. Той е демон, който я разиграва да я напусне. Амин. И Кристина да бъде укротена, духа и да се укроти. Молим те, Господи, за Гинка и цирих ръката й. Молим те, Господи, за тия хора, които са в утеснения. Молим те за тия 200 българи, които са разболяли от коронавирус вчера. Молим те, Господи, и цари ги, нито един да не си отиде от този свят. Удари им покаяние, да извикат към Тебе, да вярват. Господи, помилвай всички Твои люди. И сега мини от глава на глава, от сърце на сърце и царявай, премахвай главоболия, царявай очи, разкъсвай пердета, царявай слух, царявай носоглътки, топтявай туморни ракови образования от телата ни. И царявай бели дробове, царявай черни дробове, царявай язви, гастрити, колити, и царявай панкреаси, царявай жлъчки, царявай бъбреци, царявай простати. Молим ти за простатата на брат Илия. Благодарим ти за подобрението, молим ти за още по-добро подобрение и царение на простатата. Слава да бъде на името ти и царяване на генитали, царяване на кости, царяване на стави, царяване на жили, мускули, кожи, и царяване на психични заболявания и отклонения в името на Исус, да се разпръснат всички болести, зли и чисти духове. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил, Отче святи и праведни, да се молим и като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всички.
всичко е станало, който заради нас човече и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край, и в Духа Святаго, Господа, живостоящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Затрехте. Пада, пада. Мари. Да, да, видях, чух. Ще ви взема, мерси. Тук бе, тук бе, бе. Тук е парна нещо. Де, не. От нея парна. Господи, издигам тези дрехи пред теб, за да бъдат осветени. Понеже ти, Исусе, казваш, че всичко се освещава в Божия дом от оня, който го обитава. И ние знаем, че Святия Божий Дух обитава Божия дом. Амин. Душе Святи, молим те, премини през тези дрехи с Твоята сила и освети тези дрехи. Освети людите, които ще ги получат. Амин. И когато бъдат поставени върху телата им тези осветени дрехи, ние се съединяваме с тялото на Господ Исус Христос, църквата и с Божия Дух. И в името на Отца и Сина и Светия Дух ви заповядваме, болестни духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им и отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте и не увреждайте други души. Амин. Казвай, брат Христо, да не губим време. Когато се помоли за тези 200 души, ни каза, за болеи от COVID, се молят и за тях. Виждам вода и се оказа, че тази вода от Шадаравана пред президентството има един голям Шадараван. Не знам дали сега работи, не съм минал отдавна там. Просто Шадаравана изкарва. Едно време работеше и пъдаха на Желю-Желю в книгата вътре в Шадаравана. Не знам какво се фърли, но виждам как, на, както той също център е така една вода. Чиста вода. Ако се молим за тия 200 души, Господ ще им даде живот. Водата е символ на живот. Молете се за тия наши сънародници, каквито и да са. Червени, бели, зелени, те са наши брати българи. Болни са 200 души, да се молим и за другите. Пише така, за всички човеци. Пише за всички човеци. Как се молим, Господа? Така, и още молим само. За дрехите, като се молеше, интересна работа. Виждам само една пунктирна линия, така вертикална. Тиренце, нямате ли? Тиренце, нямате така, так, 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 так. Това е кода, който Святия Дух изпраща до Божия престол. Нали? Как се казваше това? Не, това е само тирета. Е, това е тирета, но това има и точки, ама тук е само тирета. Освен това тиретата, която стана взрива в Чернобил, предния ден аз сънувах, че започна да вали дъжд от небето, а този дъжд беше като тирета. Тък, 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 тък и прорезах и минаха през хората. И някакъв мъж ми каза, ела да бегаме да се скрием в Народната банка.
Аз не знам, не съм влизал там, но да отидем в мазето на Народната банка и като влезнахме долу в мазето, едни железни врати се отвориха и влезнахме най-долу и там ни посрещнаха някакви хора и казаха, няма спасение от радиацията, прониква и тук, и на другия ден гръмнат червога. Няма спасение от радиацията, прониква и тук. Обаче аз вярвам, че има спасение от радиацията, защото Енох и пророк Илия минаха през радиацията и отлетяха в небето, апостол Павел ходи до третото небе и радиацията не му навреди. Така че Господ може да ни опази. Аз съм виждал ангели, които слизат от небето, че са в едни такива като стъклени, като стъклени буркани сложени ангелите и като сванат на земята, бурканите изчезват. Минават през космоса, са защитени. Казай, Павел. По повод на Чернобил искам да благодаря, защото не знам дали си спомняте, но на 1 май валя дъжд, жесток дъжд. Имаше манифестация. И ние като студенти бяхме на манифестацията, но ето аз съм още жив. Благодаря на Бога. И не изпитвам някакви големи здравословни проблеми от тогава. И да благодариме на, нали Бог да го прости, генерал Добрин Джуров, че е издал специална заповед, нали, Централния комитет са казали да се крие всичко в тайна, че той е издал заповед на 1 май войниците да не ядат никакви салати, никакви зеленчуци, за да се опазят войниците в армията. Знам, че ще кажа, че той е бил комунист, но имал е тая смелост и дързост, да каже на командирите на поделението. Войниците да не дадат никакви салати, никакъв зеленчук. С бележките, които споменават всичките, виждам заря се получи. За градушките, торнадата и бурите, покаяние, пост и молитва. Защото градушките не се пускат случайно. Да се замислят хората, където им минават градушките, какво са правили. Извинявай, Панчо, само нещо да кажа. Мисля, че беше в трета възраст, давах един случай, казва селото, или мястото, където е паднала градушка и убила един човек. И отдолу пише, миналата година на същото място градушка уби брат ми. Вадете си вие изводите, какво означава това. Означава, че на това място има кръв, която вика за отмъщение. И бащата на тия двама синове е пролял тая кръв и сега той плаща с тая кръв. Така че градушката не пада тук така, нали, духнал ветъра и така. То всичко ръководи Бог. Бог ръководи всичко. Както и тия деца, които се качват на локомотивите отгоре. Ето, и трябва това дете, пак ново дете има, качило се на локомотив и го ударило на тъгата. И още нещо. В моето село, не моето село, в Родаци, на сестра ми селото, на мъжей, Любо напсува Бога пред мене. Бехме с Томи Караколе. Викам, Любо, толкова поругаем не бива. Няма Господ! И напсува Бога. Отива на полето и като го запердаше една градушка, ма го е била целия посинял. Било е на полето, където нема дърво, нема къде да се скрие. Сина му падна от втория етаж надолу с главата и загина. И накрая и Любо падна и загина и той. Случайно ли? Не. Нема нищо случайно. Нема нищо случайно. Бог поругаем не бива. Казвай това. Градушките са с все по-големи късове. Вече като яйца и по-големи дори. Сега казаха като орехи. Падали са като орехи. И за дрехите виждам една жена, която пере дрехи в леген. А освен това имаше и сила. Както и когато се молихме за различните видове болести, имаше сила.
Вярвайте, вие, които, ако сте вие болни, или кажете и на уния, които давате дрехите, вярвай и ще бъдеш изцерен. Амин. Жената и църквата трябва да си изпереме дрехите в кръвта на Исус. Молете се, Господ да даде победа. Сега. А и тия деца, които са загинали, е възможно в семействата им да има кръвнина. А, брат Тодоре, брат Христо, заповядайте към втората част. Трудете се не за храна, тленна, а за храна, която препътва до живот вечен и която ще ви даде Син Човечески. Защото върху него е положил своя печат Отец Бог. Тогава го попитаха, какво да правим, за да извършваме делата Божии? Исус им отговори и рече, делото Божие е това, да повярвате в Онова, който Той е пратил. Ето вярата. Да повярвате. А те му рекоха, каква литва даваш, за да видим и да ти повярват? Какво вършиш? Тащите ли ядоха мана в пустинята, както е писано, хляб от небето им даде да ядат? А Исус им рече, истина, истина ви казвам, не Мойсей ви даде хляба от небето, а Мой Отец ви даде истинския хляб от небето. Защото Божия хляб е онзи, който слиза от небето и дава живот на света. Амин. А те му казаха, Господи, давай ни всякоя този хляб. Исус им рече, аз съм хлябът на живота. Който дохожда при мене, няма да огладне. И който вярва в мене, няма да ожадне никога. Амин. Но казах ви, че и ме видяхте и не вярвате. Всичко, що ми даде Отец, ще дойде при мене. И който дохожда при мене, няма да го изпъдя вън. Защото слязох от небето, не за да върша моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. А волята на Отца, който ме е пратил, е тая. От всичко, що ми е дал, да не загубя нищо, а да го възкреса в последния ден. Амин. Тази е волята на Отца, който ме е пратил. Всякой, който види Сина и вярва в Него, да има живот вечен. И аз ще го възкреса в последния ден. Възроптаха против Него юдеите, задето рече, аз съм хлябът слязал от небето, и казваха, не Той ли е Исус, Йосифовия син, чието баща и майка познаваме? Как тогава Той казва, слязох от небето? Исус им отговори и рече, не роптайте помежду си, никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец, който ме е пратил, и аз ще го възкреся в последния ден. По пророците е писано, и ще бъдат всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мене. Това не значи, че Отца е видял друг някой, освен онзи, който е от Бога. Той именно е видял Отца. Истина ви казвам, който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха ман на пустинята и умряха. А хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живия хляб, слязал от небето. Който яде от този хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите се запрепираха помежду се и думайки, как може Той да ни даде плътта си да ядем. А Исус им рече, истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате живот в себе си. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен, и аз ще го възкреся в последния ден. Защото плътта ми истинска е наистина храна и кръвта ми наистина питие.
Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Както мене е пратил живия Отец и аз живея чрез Отца, тъй и който мене яде, ще живее чрез мене. Този е хлябът слязъл от небето. Не както бащите ви ядоха маната и умраха. Който яде това хляб, ще живее вовеки. Това говори Исус и на гората, когато получаваше в Капернаум. Тогава мнозин от учениците му, като чуха това, казаха: тежки са тия думи. Кой може да ги следва? Но Исус, като знаеше в себе си, че учениците му роптаят против това, рече им: това ли ви съблазнява? Ами ако видите Сина човечески да възлиза там, дето е бил попреди, духът е, който животвори, плътта нищо не ползва. Думите, що ви говоря, са дух и живот. Но има от вас някои, които не вярват, защото Исус отначало знаеше кои са вярващите и кой ще го предаде. И рече: затова ви казах, че никой не може да дойде при мене, ако му не бъде дадено от мой Отец. От това време мнозина от учениците му се върнаха назад и вече не ходеха с него. Амин. Господи Боже, благодарим Ти за всичко, Боже. По Твоята милост, Господи, сме се събрали тук малко Твое стадо и желаем да се съединим с Тебе, Боже. И ето Ти си ни дал чрез Твоя пророк едни слова, които е добре да чуем. Слова, които са за Тебе толкова години преди да се появиш в света. И пророка е казал: защото той изникна пред него като младочка и като израстък из суха земя. Няма в него ни изглед, нито величие. Ние го видяхме и в него нямаше изглед, който да ни привлича към него. Той беше презрян и унизен пред людите, мъж на скърби и изпитал недъзи. И ние отвръщахме от него лицето си. Той беше презиран и ние за нищо го не смятахме. Но той взе върху си нашите немощи, понесе нашите недъзи. А ние мислехме, че той беше поразяван, наказван, унизяван от Бога. А той бе изпоранен за нашите грехове, мъчен за нашите беззакония. Наказанието за нашия мир биде върху него и чрез неговите рани ние се изцерихме. Всички ние блуждаехме като овци и отбихме се всеки от пътя си и Господ възложи върху него греховете на всичко ни. Той бе измъчван, но страдаше доброволно и уста си не отваряше и като овца биде заведен на клане и като агне пред стригачите си безгласно. Така и той не отваряше устата си. От затвор и от съд той биде грабнат, но рода му кой ще обясни? Защото той бе изтръгнат от земята на живите, за престъпленията на моя народ претърпя смърт. Отредиха му гроб с злодейци, но той биде погребан от богатия, защото не бе сторил грех и в устата му нямаше лъжа. Но Господу биде угодно да го съкруши и той го предаде на мъчение, а кога душата му принесе умилостивна жертва, той ще види дълговечно потомство и волята Господна успешно ще се изпълнява чрез неговата ръка. С доволство той ще гледа подвига на душата си чрез познанието, което ще имат за него. Той, праведникът, моят раб ще оправдае мнозина и грехове, и греховете им върху си ще понесе. Затова аз ще му дам дял между великите и със силните плячка ще дели, задето душата си на смърт предаде и към злодейци биде причислен. Когато между това той понесе върху си греха на мнозина и за престъпниците стана ходатай. Благодарим Ти, Господи, за това Твое дело чудно. И сега ни позволи да се присъединим към Теб в тази служба и да кажем, както Твоя пророк Давид е казал: Господне е земята и онова, що е изпълнен, вселената и всичко, що живее в нея.
защото той е основа върху морета и върху реки е утвърди, кой ще възлезе на планината Господня или кой ще застане на неговото свято място? Оня, чието ръце са невинни и сърцето чисто, който не се е клел в душата си на празно и не е споменавал лъжливо името Господне пред ближния си, той ще получи благословение от Господа и милост от Бога своя Спасител. Такъв е родът на ония, които го търсят, които търсят Твоето лице, Боже, Яковов. Подигнете се порти, подигнете порти горнището си, подигнете се вечни порти и ще влезе царят на славата. Кой е този цар на славата? Крепкият и силен Господ, силният на война Господ, подигнете порти горнището си, подигнете се вечни порти и ще влезе царят на славата. Кой е този цар на славата? Господ на силите. Той е цар на славата. И сега те молим, Господи, ето той е хляб, издигаме пред теб, пред Твоето лице, Боже. И падаме в молитва и те молим. И изпрати Святия Твой Дух, Господи Боже, и направи този хляб Твое тяло. Защото знаем, Господи, че Ти пострада за нас и беше разкъсано Твоето тяло заради нашите грехове. Прости на всеки един от нас греховете, за които съжалява, Боже. Прости ни по Твоята милост, защото ние не заслужаваме нищо. Но по Твоята милост, Господи, необяснима и неизмерима. Помилвай ни и ни прости всичките грехове. Защото как можем да се съединяваме с Теб, ако нямаме прошка за греховете? Молим Те, Господи, да ние желаем да простим на всички, които са ни обиждали, които по някакъв начин са направили нещо срещу нас. И молим Те, Боже, дай на тия хора прошка в сърцата, а ние да ги помолим смелост, дразновение, да ги помолим за прошка. И сега в сърцата си пред Тебе ги молим, простете ни, люде, простете ни за това, което съгрешихме против Вас. И с думи, и с мисли, и с дела. Молим Те, Господи, за множество други грехове, които извършихме в съзнателно или несъзнателно. Ние оскърбяхме Твоето величие, Твоето свято име Божие с много непредвидени и така невнимателни действия, мисли, думи. Молим Те за прошка, Божия. Защото знаем, че Ти си милостив, от Теб очакваме истинска милост. Но Ти виждаш в сърцата ни, ако имаме желание за промяна, знаем, че можем да очакваме прошка. Помогни ни в нашите усилия да бъдем по-близо до Тебе, Боже. Приближи се и мъничко и Ти към нас. Наведи небето, както Твоя пророк е казал, да се приближиш до нас, защото нашите сили не са големи. Но Ти, като се приближиш, можем да бъдем близо до Тебе, Боже. И така изпрати Твоя Свети Дух и направи този хляб, това тяло Твое, Боже. В разчупването прости ни, Господи, че ще го разчупим. Но Ти така си е разпоредил да бъде разчупано и всеки от нас да приеме частица от Твоето тяло. И нека това да бъде, Господи, за здраве и за вечен живот. Амин. За прошка на греховете на всички ни. И за освещение, Боже. Амин. Вярвам, Господи, изповядам, че Ти наистина си Христос, Синът на живия Бог. И това е Твоето тяло. Ти дойде в света да спасиш грешниците, от които първи съм аз. И вярвам още, че това Твое пречисто тяло и това е Твоята скъпоценна кръв. Моля Те, помилвай ни, прости ни греховете, волни и неволни, извършени с думи, дела, мисли и чувства. И ни дай да се пречистим с Твоите тайни,
за прошка на греховете и за вечен живот. Пристъпваме към Теб, Господи, и Те молим, не ни изгарай, защото знаем, че Ти си огън пояждащ. Но ни благослови, очисти, освети, Боже, и по Твоята милост да станем Твои граждани на Твоето царство, Боже. Амин. Повярвах и затова говорих. Силно съм съкрушен. Моята необмисленост си казах, всеки човек е лъжа. Какво да въздам Господу за всичките му благодеяния към мен? Чашата на спасение ще приема и името Господне ще призова. Моите оброци ще дам Господу пред целия Негов народ. Скъпа е в очите на Господа смъртта на Неговите свети. Господи, аз съм Твой раб, аз съм син на Твоята рабиня. Ти изчупи моите окови, Теб ще принеса хвалебна жертва и името Господне ще призова. Моите оброци ще дам Господу пред целия Негов народ. В дворите на дома Господен, посред Тебе, Иерусалиме. Алилуя. Множество телци ми обиколиха, плоски, пикове, басанци ми отрежиха. Разтвориха уста против мене, като лъв, който е гладен за плячка и рикен. Аз се разсмях като вода, всичките ми кости се разглобиха, сърцето ми стана като воцък, разтопи се в моята вътрешност. Силата ми изсъхна като черък. Езикът ми прилепна от несето и ти ми сведе до смъртна пръст. Защото псета ме обкържиха, сбирщи на злосторници ми обиколите, пробиха ми ръцете и нозете. Можеше да се изброят всички ми кости, а те гледат и си правят зрелище от мене. Делят помежду си дрехите ми, и за одеждата ми хвърля жребие. Но Ти, Господи, не се отдалечавай от мене, сила моя. Побързай ми на помощ и избави от мене живота ми и от всета самотната ми душа. Спаси ми от устата на лъва и от рогата на еднорогите, като чуеш и избави. Ще възвестя Твоето име на братата ти след събрата. Сред събранието ще похваля. Вие, които се боите от Господа, възхвалете Го, цяло семе Израилево, прославете Го, да благоволя пред Него цяло семе Израилево, защото Той не презря и не пренебрегна скърбта на страдащия, не скри от Него лицето си и Го чух, когато Той е викна към Него. За Тебе е хвалата ми в Великото събрание. Ще изпълня оброците си пред ония, които се боят от Него. Да ядат бедните и се насищат, да хвалят Господи ония, които го търсят, да живеят сърцата им във веки. Ще си спомнят и ще се обърнат към Господа всички земни краища. И ще се поклонят пред Него всички езически племена, защото царството е на Господа и Той е владетел над народите. Ще ядат и ще се поклонят всички плоски на земята, пред Него ще се преклонят всички, които слизат в пръста и не могат да опазят живота. Потомството ми ще го служи и ще се нарича Господни във веки. Ще дойдат и ще възвестяват на човеците, които ще се родят. Правдата му ще разказва това, що Господ е сторил. Амин. Амин. Това е пророчество за Господ Исус Христос. Хвърлиха жребие за дрехите. Пробиха нозете и ръцете ми, заради мен и заради вас, брати си. Продължавай. Слава на Тебе, Господи! Слава на Тебе! И ето, в тая нощ, която Господ преподаваше на учениците, взе
след като взе хляба и рече: вземете и ящете, това е моето тяло, което за вас се преломява и за прощаване на греховете. След това взе чашата и каза: ето, вземете и пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на греховете. И ето, Господи, ние заставаме тук и те молим, прати Твоя Свети Дух и направи това вино, това кръв за опрощаване на нашите грехове, Боже. За благословение, очистване, освещение и за вечен живот. Молим Те, Боже, прати Твоя Свети Дух и направи това вино, Твоя кръв, Господи. Молим Те, Господи, изпрати Твоя Свети Дух и направи това вино, Твоя кръв, Господи. Молим Те, Господи, направи това вино, Твоя кръв, Господи. Амин. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цяла земя. Твоята слава се простира по-горе от небесата. Из устата на младенци и кармачета Ти си стъкмил похвала, за да засрамиш Твоите врагове, за да направиш да мъкне враг и мастител. Кога гледам Твоите небеса, дело на Твоите пръсти, месечината и звездите, които си поставил, казвам си: що е човек да го помниш и син човеческита да го спохождаш? Понизил си го с малко нещо спроти ангелите, със слава и чест си го увенчал. Поставил си го владетел над делата на Твоите ръце. Всичко си покорил под нозете му. Овци и волове, всички, а също и зверовете полски, птици небесни и риби, морски, риби морски. Всичко, що преминава морските пътища. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цяла земя. Пази ме, Боже, защото на Тебе се уповавам. Казах Господу: Ти си Господ мой, моите блага, Тебе са непотребни. Към светиите, които са на земята, и към Твоите избраници, към тях е всичкото ми желание. Нека се умножават скърбите на ония, които тичат към чужди богове. Аз няма да принеса техните кървави възлияния и с устата си няма да помена техните имена. Господ е дял от моето наследие и моята чаша. Ти държиш моя жребий. Междите ми се паднаха по хубави места и наследието ми е приятно за мене. Ще благославям Господа, който ме е вразумил, дори и нощта ме учи моята вътрешност. Винаги виждах пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна, няма да се поклатя. Затова се възрадва сърцето ми и се възвесели езикът ми, а още и плътта ми ще почива в надежда. Защото Ти не ще оставиш душата ми в ада и не ще дадеш на Твоя светия да види тление. Ти ще ми посочиш пътя на живота. Пълна радост е пред Твоето лице. Блаженство е в Твоята десница навеки. Господ е пастир мой. От нищо не ще се нуждая. Той ме настанява на злачни пасища и ме води на тихи води. Подкрепя душата ми, насочва ме по пътя на правдата заради Своето име. Да тръгна и по долината на смъртната сянка, няма да се оплаша от злото, защото Ти си с мене. Твоя жезъл и Твоята палица ме успокояват. Ти приготви пред мене трапеза пред очите на враговете ми. Помаза главата ми с елей. Чашата ми е препълнена. Тъй благоста и милостта Ти да ме придружават през всичките дни на живота ми, и аз ще пребъдвам в дома Господен много дни. Алилуя!
намира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великият пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа, нека ви направи съвършенни във всяко добро дело, за да изпълните волята ми, като върши у вас каквото му е благоугодно. Чрез Исуса Христа, нему слава во веки веков. Амин. Становище.